Здравейте хора, и в днешно видео ще ви покажа какво си купих от Jumbo, а ние буквално преди 2 минути се прибрахме от Jumbo, така че нека да започваме. От най-малкото към най-голямото нещо и първото най-малко нещо е ето това, което всъщност е бурканче с хиляди малки гумички, не хиляди, но с малки гумички и той имаше панделка, обаче се развърза. И да, сега ще го отворя, като това всъщност и той е гума. Не знам дали забелязвате, но той е гумичка. И сега ще ги изсипя, ако мога. Просто ще ви покажа от всеки вид. Секунда. Ето ги, като има три такива пеперуди. Има три такива поправка. Две такива пчелички или там какво е. По-скоро са три такива пчелички или там каквото се падат. И има по три отново ето такива, или са може би морски кончета. И сега ще ги събера и ще се върна. Да, ето така изглежда самото такова пластмасово контейнер, че вътре има гумички и то всъщност е на касата, в смисъл се продава на касата. Така, следващото нещо по големина е ето това гелче, което всъщност да. Ето го, той е с диня. Аз от супер много време търся такова, но не намирам такова също в Jumbo. И той е с диня, както може да видите, има той червено с такъв лилав бъркат, както беше и миналото еднорожко гелче. И да, това е то. Не знам дали е фокусирано, хора. Да, фокусирано би трябвало да е. И той има розова такава суперяк цвят дръжчица. Да, има още едно гелче, което вече съм ползвала преди и съм супер доволна от него. А именно ето това гелче, което е с еднорог. И е розово. И то тук се разгръща. Не знам дали знаете, но се разгръща. Момент, ето. Разгръща се. Секунда само, хора. Ето, разгръща се отпред и отзад също. Да. И аз съм доста доволна, той е с дъвка, а това е с диня. Здесь си ги, понеже в училище нямаме сапун, нито туалетна хартия и си взех просто да имам гелчета, въпреки че тук имам, но той е твърдо голямо и не ми се побира в чантичката. И да, следващото нещо по големина са ето тези тикса, които специално нищо не съм отваряла, защото се прибрах буквално преди 2 минути, преди да снимам видеото. Ето те са от Jumbo и са 3 вида. С еднорози, рози, 4 вида. С еднорози, с рози, с котета и с I love you и с пица. Сега ще ви отворя. Така, то се отваря. Добре, чак сега схванах, че се отварят отгоре, но добре. Окей. Добре. И ще нека извадим първото. Ето те са види отново в най-лонка. Така, тези хора сега и не я ще я махна. Упс, и така. И нека видим първото тиксо, което е ето това с тези котчета. Ето те имат котка. И лапички. Некои пише сладко, мемо, не знам как се превежда, напишете ми долу в коментарите. И ето това. Следващото, което е, има сърчица и пише I love you. Тези, на които има розички. И тези, които са с еднорозите. Да. Това са тиксата. И нека преминем го следващото нещо. Които са, ето тези морски нещица. Всъщност, които се залепват. Едно синьо, две сини и две розови такива, които отново не съм отваряла и смятам да държа в ето тази кутия от клечки за уши, която също е от Jumbo и които купихме сега. Но да, от сега и тя ще отворя по-скоро на пауза. И трябва да се държат на най-лон, понеже ето това, което е в момент. И това тук. То директно е лепкаво и като се отлепи, се ползва. И самото да. Затова е така. Иначе да.
И следващото нещо пак са такива, а именно ето такива еднорожчета, които също така се лепят по същия начин като тези. Сега ще ги отворя отново. Ето ги и тях, те са еднорози. Ха-ха, ей. И ги оставям отново тук. И следващото нещо пак са такива, а именно еднорози и дъги. И които отново ще отворя. Да, ето ги, дъги и еднорози. И следващото нещо е... По-скоро са ето тези стикери на калинки, които са 10 броя. 1, 2, 3... Да, няма да ги броя, но сигурно съм, че са 10. И сега ще ги отворя, които те също мислят, че са... Да, те са 10. И ето тук го пиша. Не знам какво е това. О, да, това е буклук от... Да. И сега ще ги отворя. Да, те са леко 3D. Ето. Не знам как може да го видите. Да, ето така. Те са леко 3D и ми харесаха, защото са 3D. В смисъл, да. И следващото нещо е... Ето тези кърпички, които миришат на ябълка. И опаковката им е страхотна, в смисъл... да, и миришат супер хубаво. Затова си ги взех, иначе не за друго. Да, цяло скучно нещо, но... Какво да направя, трябва да се подобри хигиената, понеже ви казвам, че нямаме туалетна хартия, нямаме нищо в училище и... Да. И следващото нещо са ето тези стикери. Да, не знам защо спрях на пауза, но да, ето. Има много и най-различни стикери, които аз много харесвам лично. Мен супер много ми харесват и които отново ще отворя сега. Не го правя в видеото, за да не стане твърде дълго, за да може по-лесно да се качи. Така, на тях картони им е морски и могат да се лепят на компютър, на картички, на още картички, това не знам какво се води, на подаръци, на картички и на книги или тефтери. А ето че самите стикери нали изглеждат така. По-скоро така. Аз ще ги прибера при другите, които стоят ето тук. Да. И следващото нещо са последните стикери, понеже аз супер много стикери си накупих и това са последните. Дъги, пеперуди, сърца, цветя и еднорози, най-различни видове. Да. Това са те. И сега ще ги отворя отново. Опси, всъщност реших да ги отворя в видеото. Да. Просто знам, защото просто знам, че ви харесва да отваряме неща в видеото. И това го правим в видеото. Така. Ето ги и стикерите. Които някой ще кажете от това супер бебешки стикери, но мен ми харесват, така че да. И са блестящи пък и... някои хора си ги ползват за планерите, така че да. И това са те като цяло. И следващото нещо е... Съжим с последното, но всъщност е едно от най-яките. А именно е тази. По погрешка спирам на пауза и това е Never You... Не знам, не мога да го прочета. И тя е с широки редове. Защото аз пиша в момента с широки редове. И да. А4... Не знам какво е това. Две теми и 64 листа. И това не знам какво, но просто го вижте. И А4. Да. Това беше от тетрадката, която е супер яка. На цветове и отзад е същата. Без нищо и пише, че е от Джумбо. Ето, от Джумбо е. Не знам, това ще ви го казвам, но тя е с спирала и мен много ме кефи лично. За вас не знам. И това беше от видеото. Ако нещата, ето ги тук, са ви харесали, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми и след това ще видим в следващото видео. До скоро!